Айде, въжарка. Шо, трим се на... Шире. Айде, обясни малко на хората какво правиш. Кога правя, бе? Виждаш, кит правя, бе, брат. Кит? Взема ми френски парички, бе. Делфин? Да. И не то скалата, баси моята. Та. Върдака. Не се екота аудито. Баси мамата. Не дей да ми снимаш колата. S-Line. Чакай сега. На секото новата бричка. Баси. Чакай. Си ти. Даже на стелките на S-Line. Ама да замръзна ли искаш? Зато и ги изкарате. Така. Кит. Що китосваш? Камък е? Защо? Защото отишло по дяволите. Да. Чок, то сваля, брати Чарли. Валда? Вала, виждам ги от камерата. Аз таланджам. Зад една стъсна да гледа. Чакай, бе, да видят хората вътре. Свещи нови ще се сменят. Жабката отворена, ама нищо. Нещо има там. Нищо, шкурката беше там. Няма рурда. Баси. Хикс микс, GPS и MPS. S-Line. Я. Баси. Кожа можа. Ба, си затворенето. Чакай. Ялаш капала майка му да има. Сикти. Досвеш му вече. Ето, дето то сега много, виж. Сикти. А се жалка хора, Чай да покажем другата кола. Баси, чо мачи капо и чо то жоло, брат. Баси. Две аспухи. Майстор Чани? Тук ли майстор Чани? Да, искам да се чипоса колата с 35 магарита. 35 магарита и майко. Много малко бе. И то за бак, то зле, бак. Bak görüyoruz tuzlu. Vay. Eyvah. Şimdi bu senin yerin kalıyor burada. Onu bırak ben de Ben oraya çıkıp filmde vurmam gerekiyor. Добре, айде затварям. Чая да видят последно. Последно да виждат хората Ауди с джанти на S-Line и Пепси. Той е Ауди модела Пепси.
Свърши. Ах, ва, на... S-Line. На сейкото новата кола. Иначе багажник, 260 коне. багажник и Стига вече да стига, ще колата. огледалата, алуминли, bakırli, който и нещо така. Yeter Aziz. Arabamı nazarlayacaksın Aziz. Haydi kapatalım. Нещо казваш ли? Нищо не казвам, yeter. Haydi.